Radio Theater. Серия Следа. В неделя бях на риба с моя приятел Коля Слипчук. Както винаги весел, бодър, пръщи от здраве. А в сряда ми обадиха, професор Слипчук почина. Медицинското заключение бе странно и неясно. Вече си мислех дали не трябва да се намеси нашето ведомство, когато вкъщи дойде неговата вдовица и ми донесе бележка, намерена между книжата му. Написан на машина с поизтрити букви, текстът гласеше: Слипчук, на 10 юни ще умреш от страшна смърт. Дълго чаках. Удари часът на отмъщението. Довиждане на онзи свят. Гай Ворон. Професор Слипчук почина именно на 10 юни вечерта. Смъртоносната следа. Добре, полковник. Капитан Бекезе. Седе. Казвай. Все още не сме открили машината, на която е написана бележката. Съдебно-медицинските експерти също са в зададена улица. Казват, че имало нещо, чувствали го, но не може ли да го докажат. Случаят бил изключителен. Молят да командироват при нас от Москва доктор Лазарев. Той е един от най-добрите съдебно-медицински експерти в страната. Съставете телекс. Ще го подпиша. Ето, готов е. Получихте ли данните за Гай Ворон? Да. Чети. Гай Ворон. Нелегалното бандитско прозвище на Мирослав Баняк. Родом от Трахов, по професия ветеринарен фелдшер. През есента на 1945 година оглавил банда бандеровци и бил убит в една акция. Каква е връзката с професор Слипчук? Още не сме изяснили. Наистина професорът също е от Трахов, но според думите на жена му, Слипчук никога не е споменавал Гай Ворон Баняк. Това не доказва нищо. Каква е версията ви? Извинете, другар полковник, но все още работим с приятелите и познатите на професора. Затова версия още... Лошо. Много лошо, капитане. Ти дори не можеш да ми отговориш дали е убийство или болест. Кога е написана бележката? Според заключението на научно-техническия отдел преди около 2 седмици. Значи вариант за убийство все пак не е изключен? Мисля, че не. Тогава до утре. Фамилията ми е Лубенец. Директор съм на зоомагазин. Извинете за нескромния въпрос, но как разбрахте за това... За кое? Ами, за бележката. Каква бележка? Не ме ли викате заради нея? Не разбирам за какво говорите. Просто ви викам да изясниме някои факти около биографията на професор Слепчук, с когото сте били приятели. Да. Впрочем, каква е тази бележка? Моля, ето... Заповядайте. Не може да бъде. Същата бележка. Само фамилията е различна. Гай Ворон. Познавахте ли го? Да. Разкажете ми всичко, което знаете за Гай Ворон. Познаваха ли се с Слипчук? Коля познаваше Гай Ворон добре, още от Рахов. Бяха учили в една гимназия, а след това и в ветеринарния техникум. И аз го познавах. Пък и кой ли по това време, непосредствено преди войната, не познаваше стария баняк, месаря, Бакалина, бащата на Мирослав. Той имаше малка кланица и 2 или 3 бакалски магазина, в които можеше да се купи всичко. От игла за шиене до сенокосачка и парче салам. Но скоро пътищата на Коля Слипчук и младия баняк се разделиха. Те се оказаха от двете страни на барикадата. Ние с Коля стигнахме с боеве до Берлин. А Мирослав Баняк стана отявлен бандит. И едва през 45-та, по волята на съдбата, пътищата ни се пресякоха. Преди самата демобилизация, нашата част бе изпратена за Карпатието, за да прочисти Западна Украина от бандеровците, които нощем тероризираха мирните жители. По това време, на една акция, успяхме да изненадаме бандата на Гай Ворон и да я унищожим. Кога получихте тази бележка?
Бележката. Малко преди смъртта на Коля. Знаех, че някой беше изпратил такава бележка и на него. Той ми се обади на другия ден. Тогава не обърнахме внимание. Решихме, че не че е лоша шега. Но когато на 10 юни Коля почина... Подозирате ли някого за тази, извинете, шега? Не. Какво говорите? Живее ли в града още някой от вашите другари, участвали в разгрома на бандата на Гайворон? Да. Адвокатът Михайлишин. Допускате ли? Не. Не, не. Ние сме стари приятели. Той сега е на лечение в някаква клиника край Москва. Затластяване, астма или бог знае какво. Коле го нареди там, седмица преди да почине. Ясно. Коя дата сме днес? 15 юни. А в бележката датата, извинете, на смъртта, на вашата смърт, е на 17. 17 ли беше? Да. Не искам да ви плаша, но имам една молба към вас. Моля. Ние ще вземем някои предпазни мерки през тези дни. Може да е сериозно. Ако не възразявате, аз ще ви погостувам. Да, разбира се, ясно ми е. Благодаря ви за грижите. Моля. Заповядайте на масата. Време е за обяд. Извинете, но ако не възразявате, ще откажа. Но... ако не ви затруднявам, направете ми едно кафе. Да. Ей, сега ще помоля жена си. Тя е голям майстор на кафе. Ще трябва да почакате 10 минути. Благодаря, благодаря. Аз ще изляза на терасата да изпуша една цигара. Добър ден, Вениамин Алексеевич. Как е? Сега пишат заключението. Какви са резултатите? Общо взето доста интересни, другари полковник. Работата е там, че и професор Слипчук, и Лубенец са били отровени. И в двата случая причината за смъртта е отрова от групата на контактните. Контактна отрова? Да, групата на контактните отрови е голяма и недобре проучена. Аз съм имал само един такъв случай. Това са растителни и животински отрови, които проникват през кожата. Защо нашите медицински експерти не можаха да установят причината за смъртта на професора и Лубенец? И за нас беше неочаквано. Симптомите на това отравяне са едва забележими и дори при аутопсия не може точно да се определи причината. Помогна ми обстоятелството, че Лубенец беше починал съвсем наскоро. Признаците за отравяне бяха съвсем пресни. Освен това, можах да установя, че дозата на контактната отрова е била прекалено голяма и е проникнала в организма през стомашно-чревния тракт, т.е. някой е сипал отрова в яденето на Лубенец. Макар че сипал не е съвсем точно. Изследвахме храната, дрехите, приборите, съдовете в дома на Лубенец и на Слипчук, но не открихме ни най-малка следа от отрова. Да, да, хубава загадка. Зададохте ни гатанка, Вениамин Алексеевич. Мъртвите стават от гроба и пращат на онзи свят хора с дяволски средства, без да оставят следа. Другари полковник, направихме всичко, което зависеше от нас. Днес ще дублираме изследванията, но мисля, че резултатите ще останат същите. Изброихте ли производните за приготвяне на контактна отрова? Да, посочени са в заключението. А и с каква точно отрова имаме работа? Най-вероятно животинска, по-точно змийска. Е, добре. Благодаря ви, Вениамин Алексеевич. Впрочем, другаре полковник. Да. Ако ви потребва високо квалифициран консултант по змийските отрови, мога да ви препоръчам един. Веднъж вече го търсихме и два при нас. Кандидатът на медицинските науки Гостев. Дисертацията му именно върху змийските отрови. Наистина малко особено. Защо? Обича да си попива. Да, а къде живее? В Средна Азия. Имам адреса му. Ето, заповядайте. Да, много ви благодаря, Вениамин Алексеевич. Капитан Бекензин. Слушам. Утре заминавате при Гостев. Заповядайте.
Какво обичате? Старши инспектор от криминалната милиция, капитан Бикезен. Романов. Борис Антонович, директор на Серпантерия. Моля се, нати. Търся Гостев. Какво? Гостев ли? Какво толкова ви очуди? Работата е там, че Гостев се изгуби. Да, аз съм виновен. Късно се сетих. Как така се е изгубил? Помоли ми за отпуска, за да отиде в Москва при сина си и жена си. Гостев се разведе преди 2 години. Каза ми, че синът му бил в болница и той на всяка цена трябва да бъде в Москва. Като не се върна в определения срок, реших да не вдигам много шум. Малко ли неща могат да задържат човек. Но като не се появи и след 1 седмица се ядосах. Работа до гуша, а той се шляе някъде и дори не си прави труд поне да се обади. Поръчах разговор с Москва и представете си, Гостев изобщо не се е мяркал там. А нещо повече. Оказа се, че синът му е съвсем здрав. Се значи ме излагал. И тогава се обадих в милицията. А можете ли да ми покажете с какво се занимаваше Гостев напоследък? Да, разбира се. Елате да отидем в лабораторията. Там работят и други опитни специалисти. Но за какво ви е всичко това? Разбирате, при нас имаме 2 случая на отравяне и специалистите предполагат, че това е контактна отрова. Съдебно-медицинският експерт, доктор Лазарев, ни препоръча да се обърнем за консултация към Гостев. Ето данните от анализа. Да. Да. Няма никакво съмнение, използвана е отрова от гърмяща африканска змия. Но най-главното е, че в целия Съветски съюз отрова от тези змии имаме само ние. В нищожни количества. Едва наскоро започнахме да я изследваме. Дайте ми досието на Гостев и разкажете всичко, което знаете за него. Това е всичко, другаря полковник. Гостев никога и при никакви обстоятелства не се е срещал с Липчук и Лубенец. Явно е предал отровата на неизвестен престъпник. Установих, че се обаждал в нашия град на някой си Ковалчук. Ковалчук? Да. Има нещо познато. Чакай, че той е най-добрият заболекар в града. Интересно. Слушай, капитане, как си с зъбите? Наред ли се? Ще трябва да потърсим в града сътрудник, който има нужда от спешна заболекарска помощ. Щом трябва, ще наредя да другаря. Чакай. Старея, Алеша, старея. Ами докладваха. Забравих. Тие дни Ковалчук е починал. При доста странни обстоятелства, заедно с жена си. В дома му избухнала гъста. По много странен начин. Сега вече можем да кажем това със сигурност. Избързахме тогава. Доверихме се на пожарната инспекция. А ето как се промениха нещата. Още една загадка в делото на Слепчук и Лубенец. Да. Нема е Гостев. Ще го търсим. А е трудно да вникнем детайлно в историята с взрива. И още нещо. Може би най-важното при сегашното положение Михайлишин. Той е под контрола на московските колеги. Ще се върне утре. Времето на пристигането ще уточним. Ако и тази нишка се скъса, ние с тебе, капитане, пукната пара не струваме. Капитан Бикезен от криминалната милиция. Ако идвате при мен във връзка с някое дело, не приемам. Елате другата седмица. Не, другаря, Михайлисен. Имам с вас малко по-друга работа. Ох, няма как влезте. Благодаря. Аз съм на вашите услуги. И извинете за безредието в апартамента, но... Моля. Дълго отсъствах. Седнете тук, моля. Благодаря. Ще допрегледам писмата, нямам търпение. Това ще ми отнеме само 2-3 минути. Очудвате се на костюма ми?
Сега няма по-хубав комплимент от това, че костюма ми виси на мен като на закачалка. А, да бяхте видели фигурата ми преди месец. Копчетата на сакото ми едва се закопчаваха. Не вярвате ли? Не, защо? Истина, истина. Лекувах се с глад. И ето резултата. Дори астмата се предаде. Сега ще тичам, ще плувам. Знаете ли колко е хубаво да се чувстваш здрав? Завиждам на младостта ви. Я. Я, дявол, знае какво е това. Някаква безсмислица. Погледнете само. Кой би могъл да напише такава глупост? Дата на смъртта 22 юни. А днес сме 25-ти. Фьодор Александрович Ковалчук, роден през 1923 година, месторождение Иваново-Франковск, безпартиен, зъболекар, в града е от 1958 година. Родителите са починали, деца няма, близки в чужбина. Данните проверени ли са? Сега ги уточняваме. И кое е интересното? Ковалчук е бил заподозрян от стопанската милиция в незаконна частна зъболекарска практика, но след това получил разрешение и всички обвинения отпаднали. А на какво основание му е било дадено разрешението? Историята е объркана. Работим и в това направление. Ясно. Какво друго? След това той попаднал отново в зрителното поле на стопанската милиция, този път заради незаконна търговия с злато. По косвени данни Ковалчук купувал злато, което след това е използвал за болекарската практика. Това не се доказало, но му отнели разрешителното и то отново започва работа в градската стоматологическа поликлиника. Защо му е отнето разрешителното? Работата е там, че му било забранено да поставя златни протези и коронки, а той не се е съобразил с тази забрана. Общо взето не е открито криминално престъпление, при това клиентите му единодушно твърдели, че Ковалчук не е забъркан в машинации с злато. Казваш, че не е открито криминално престъпление. Да. Добре. Добре, ще се наложи и това дело да извадим от архивата. И най-главното. Пак по косвени данни, Ковалчук е купувал антикварни предмети, най-вече стари икони. И при това е боравил с големи суми. А това е вече нещо. Да, другарю полковник, и аз мисля така. И в момента се занимавам с разработването на връзките с антикварите. Другарю полковник, не мога да реша какво да предприема спрямо Михаилиша. Предполагаш ли, че е замесен в убийството? Трудно е да се каже. Много ме тревожи бележката. Защо е жив? До този момент убийцата е изпълнявал стриктно заплахите си. Предполагаш, че Михаилишин си е съчинил такова оригинално алиби? Алибито му е 100%-ово. Аз познавам Михаилишин от дълги години и много се съмнявам, че е замесен в убийството. А виж, бележката... Смятам, че това все пак е нещо сериозно. Страхувам се, че животът на адвоката е застрашен. Искате ли нещо? Заповядайте. Не. Аз идвам по друга работа. Да? Бикезен. Капитан от милицията. Ето картата ми. А, пак милиция. Преди месец милиция, вчера милиция, днес пак. Ма какво е сторил този нещастен магазин? Извинете, с кого имам честа? Давид Моисеевич Либерман, директор. Продавач, товарач, чистачки и още Бог знае какво. Трябва да поговоря с вас. Ми така си и знае. Първо разговарят, след това арестуват, да. А после да ти се извиняват и те пускат. Какво не могат да ти донесат тези виктори, освен неприятности? Давид Моисеевич. Да, заповядай. Аз идвам при вас за консултация. За консултация? Това променя нещата. Правилно сте се насочил, млади човече. Да простете, другарю капитан. Мнозина познават Давид Либерман. Той може да отговори на всеки въпрос, който засяга антикварията. Да оцени правилно всяка вещ. Първо, да... Давид Моисеевич. Да. Разговорът трябва да остане между нас. Е, има си хас.
За какво се отнася? Ще мълча като риба. Второ, във вашия магазин, освен дреболии, понякога попадат предмети с голяма историческа стойност, които естествено струват доста скъпо. Да, прав сте, да. Но какво конкретно ви интересува? Иконите. Как става покупко-продажбата, как се определят цените и кой ги купува? И ако в оказиона постъпят икони, те се преглеждат най-напред от експерт на художествения фонд. Някои от тях извънредно ценните се купуват от музеите по препоръка на експерта. Останалите за продажба. А цените? Ей, цените от 50 до 5000 рубли. Да. Прилична сума. А има ли кой да ги купува? И още питате. Кои са постоянните купувачи на скъпи икони? Имам квитанциите, но и така мога да ги назова, ако трябва. Моля. Иви. Колядков, Зилберштайн, Козлов, Брагин. Може би още и Сосновски. А да. Ковалчук купувал ли икони от вас? Тогава, капитан. Защо не казахте веднага, че се интересувате от Ковалчук? Той беше голям човек. Дори не влизаше тук. Нашите виктории не го интересуваха. Той беше познавач на икони, разполагаше с големи суми и връзки. Само с парите от една икона можеше да си живее охолно до дълбока старост. Откъде знаете това? Либерман знае всичко. Държал съм една от неговите икони. А каква икона? Не. Вие не можете да си представите каква икона. Хива! Сега ще го затворя в колибата. А ви влизайте и сядайте на масата. Так му щяхме да обядваме с жената. Неканеният гост е по-лоши от татарина, на това отгоре и от милицията. Ние сме честни хора. Нека другите, щом имат нещо за криене, да треперят от страх. А да не посрещнеш госта, както се полага, е голям грях. Така ме е учила майка ми. Ох, царство и небесно. Разкажете ми нещо за вашия съсед Ковалчук. Какъв човек беше? Какво ли можем да кажем за него? Обикновен човек, любезен. И на мравката път правеше. Разбира се, имаше доста парици. Ама и вие сам съдете. За болекар. И при това добър. Хората все го дърпаха. Мира нямаше. Ясно е, че даром... Ти, Иване, какво за нарежда? Що? Какво знаеш ти за него? За вас, мъжете, щом не отказва да гъвратне чашка за компания, значи е добър. Изверг беше той. То за покойните не бива да се говори лошо, ама това е истината. Жена му Катюша през целия ден в синини държеше я като куче на верига, а ти любезен бил. Така. А през нощта, когато избухна пожарът около Ковалчук, не забелязахте ли нещо особено? Може би някакъв шум, някой да е преминавал при него? Ами, като се връщах от работа, бях втора смяна, работя тук наблизо. Една къща строим. Минах направо през засаденото. Гледам в храстите лека кола. Зачудих се. В нашия квартал никой няма лека кола, само мотоциклети. Чия ли е? Приближих се, няма никой. И си отидох вкъщи. Каква марка е колата? Запорожец, стар модел. Случайно не си ли спомнете номера? Номера ли? Не погледнах. И цвета ли не помните? Трудно е да ви кажа. Тъмно беше.
Намерихме колата, което впрочем не беше много трудно. Оказа се, че в онази нощ била открадната от гаража на някой си Костюк, който живее в село Тиха долина, горе-долу на 30 км от града. Защо не се е обадил в милицията? Там е работата, че е съобщил. Само, че при вечер я намерили цяла и невредима недалеч от селото. Решили, че местните момчети я задигнали да се повозят. Случват се и такива работи. А къде и защо е ходил крадецът? Горе-долу установихме маршрута. Ако приемем версията, че крадецът е тръгнал от селото към полунощ и е бързал да се справи до съмване, за да избегне неприятностите, излиза, че май е ходил до града, а след това е тръгнал към гарата. Откарал я някого? Не е изключено. Затова не е оставил и колата в гаража. Ако разбира се, допуснем, че е от местните жители. По това време вече се е разсънвало. Вратата на гаража повредена ли? Отворена е с щерц. А ключалката е доста сложна. Нужна е специална подготовка. Зарегистрирани са такива специалисти в селото и в околността? Не проверихме. Така. Спешно изплетете хора на гарата да разпитат шофьорите, дали през онази нощ не са забелязали запорожеца някъде по шосето. Добре. И още нещо, Алексей Иванович. Научно-техническият отдел ни поднесе изненада. Четете. Да. Ето тук. И трите бележки са написани на пишеща машина, система Wender Root, собственост на адвоката Б.С. Михайлишин. Адвокатът Михайлишин ли? Това наистина е изненада. Нима все пак Михайлишин? Не, нещо не се връзва. Разбираш ли, Алексей? Не се връзва. Но фактите са безспорни. А ако някой друг ни подхвърля тези факти? Нещо като примамка. Докато я глътнем и я смелим, тук виж ме изтървали момент. Кажи да. Кажи. Защо му е претрябвало това? Мотиви? И как все пак е намерил отрова и е отровил? Слепчук и Лубенец. След като е бил през 9 земи в 10. Значи вие смятате, че Михайлишин е извън подозрение. Какво ме тормозиш? Това е лично мнение. Не можеш да го пришиеш към делото. Впрочем, другаря полковник, постъпиха нови данни от експертизите, които изследваха мястото на пожара. Пак ли изненади? При пожара една от вътрешните стени е паднала и под нея са успели да открият полуизгорели остатъци от икони. Установено е, че нямат стойност, а Либерман твърди обратното. Тогава къде са най-ценните икони от колекцията на Ковалчук? Изгорели? Защо? Защо тогава са останали евтините имитации? Така. Така, Алеша. Ето нещо, което трябва да се отбележи. Какво май излиза, че някой е ограбил Ковалчука, след това е инсценирал взрива, за да скрие следите. Още повече, че фактите са на лице. Откраднатата кола... Нощен курс от къщата на Ковалчук до гарата. Тогава не вървим по верна следа. Пак ли изплува Михайлишин? Ма е така. Е, добре, капитане. Добре, заеми се с него. Ето, че пак се срещнахме. Какво? Не ме ли познахте, а? Да, да. Трудно е да ви познае човек. Елегантен, слаб. Да, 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 да. Диета и спорт. Тичам, скачам, плувам, като на младини. Само едно е лошото. Аз съм голям чревоугодник. А не бива. Сега се храня като балерина. Преди да хапна, пресмятам всяка калория. И, както виждате, резултатът е на лице. За което ви поздравявам. Та какво е станало при вас? Веднага си признайте, капитане. Не вярвам да сте ме поканили на чай в управлението. Разбира се, не, Богдан Станиславович. Цялата работа е бележката, която получихте след като се върнахте от клиниката. О, пак тази бележка. Бълнувате като лут и толст. Богдан Станиславович, имате ли пишеща машина? Да, имам. Отдавна ли не сте я ползвали? Да призная, доста отдавна. Горе-долу? Защо горе-долу? Мога да ви кажа абсолютно точно. В края на март тази година писах на нея отчет за работата си пред юридическата консултация. И след това на никого не сте я давали? Не, разбира се. Тя си стои в шкафа.
Работата е там, че тази злополучна бележка е писана на вашата машина, Богдан Станиславович. Моля. При това в края на май или началото на юни. Какво говорите? На моята машина? Не може да бъде. Богдан Станиславович, вие сте адвокат. Ето защо смятам за излишно да ви обяснявам, че не говоря празни приказки. Ето заключението на научно-технически отдел. Момент. Ундеруд. Аз имам нова машина, югославска. А стария си Ундеруд, още миналата година през есента, дадох на пионерите за отпадъци. Ето, прочети отговора, който се получи от централната справка за Ковалчук. Ковалчук Фьодор Александрович починал 1939 година в Лвов. Сведения за смъртта му са открити в църковните книги. Гражданският смъртен акт на Ковалчук е бил унищожен по време на окупацията. Смъртта на Ковалчук е била потвърдена от свидетеля. Не са открити близки на Ковалчук. Не? Какво ще кажеш? Кой е всъщност този Ковалчук? Да, и аз бих могъл да ти задам този въпрос. Гай Ворон. Не, Алеша. Твърде много са свидетелите за смъртта му. Живи и вече умрели. Не Гай Ворон. Но ако се съди по всичко, нишката води към него. Поточно към неговите оцелели последователи. Напоследък Михайлишин започна да нервничи, май се бои от нещо. Може би твоите момчета са се издали нещо. Той добре познава нашите методи. Не. Не е възможно. В оперативната група са все опитни. Какво предлагаш? Не знам какво да мисля. Продължаваме да проучваме биографията му, но за сега резултатите не са утешителни. И аз имам съмнение, но малко по-други. Бележката. Нещо се крие за това, но какво? Не мога да проумея. Чувствам, че тя не е блъв, а опасна реалност. Впрочем, твоите момчета да проверят дали не са изчезвали лица от мъжки пол. Както в града, така и по околностите. Ще проверим. Какво ново за Гостев? Нищо друго, полковник. Алексей Иванович, колегата Лукянов от стопанската милиция ни изпраща следствения помощник аптекар Головински. При разпитите той споменал името на Ковалчук и Лукянов помислил, че може да ни свърши някоя работа. Нека влезе. Слушам. Откъде Ковалчук знаеше за вашите спекулации с дефицитни лекарства? Не знае гражданин следовател. Веднъж той намина при мен, донесе наказателния кодекс и му прочете параграфа. Каза, че няма да се измъкне. Такива неща ми наприказва за самия мене. Повярвах му. Искаше дефицитни лекарства. Не си спомням точно какви. Ще си спомните, Головински. Ще имате време за това. А Ковалчук сам ли идваше за лекарствата? Само веднъж беше с някого. Онзи другият остана на улицата, но аз го видях. Един такъв здравеняк. И разговор чух. Наричах го Мирон. Говориха за море. Струми се за Новоросийск. Разгледайте тези снимки. Този е Мирон Сергач, човека, който търсите. Така. Стар познат бияч, пласьор, чупи подкови и огъва петачета. Другият е зализания бивш борец. Mm-hmm. 3 часа ни разкарваха, докато влязоха в къщата на бившия музикант Смуриков, наречен Мурик заради заекването. Преди 2 години е уволнен от оркестъра заради пиянство. Така. Мила компания. Направихте ли блокада? Да. Скоро съвсем ще притъмне. Да тръгваме, а? Да тръгваме. До всички!
Пропуснете мирони зализания. Те ще ни заведат при главния. Внимание! Внимание, излизат от къщата. Кварцов, аз ще заобиколя къщата с пистола около колата. Смей, капитан, бързо! След тях! Завика надясно! Наведи се! Интересно каква система е пистолет. Ако пълнителят е пълен, имат още 7 патрона. Трябва да го изправя. Момче! Подавай! Много нож! Далеки си, бързо! Ковалчук. Или как там... Как там те наричат, може би... Пришелец от другия свят. Това е беззаконие. На какво основание? Просто, за да изясним как така си възкръснал. Кой? Водете го! Заповядайте, другарю Михайлишин, седнете. За какво сте искали да ме видите? Страхувам се. Разбирате ли, страх ми е. Успокойте се, успокойте се. Аз знае от какво са умрели Слепчук и Лубенец. Бележката, цялата работа е в нея. Това не е шега. Прав сте. Страх ми е. Мене, полковия разузнавач, старши лейтенант Михайлишин... Просто не знам какво да ви отговоря. Моето съчувствие няма да ви помогне. Да, но... Ако вие се опитате да ми помогнете... Може би сте прав... Алексей Иванович, спомням си веднъж, ме питахте за Ковалчук. Просто така, между друго. Не, не е просто така. Разбирам, служебна тайна. И ето, че след този разговор се замислих. Защо е именно Ковалчук? Не знам доколко ще ви е интересно, но поведението на Ковалчук в онзи ден беше някак странно. В кой ден? Разбирате ли, имам... Общо взето имам зъби за чудо и приказ. Липсват ми само два. Веднъж се сблъскахме с немски разузнавачи и в ръкопашния бой един фриц ме цапна с автомат в устата. Така не си спомням от кога имам обикновени металически протези. Но от известно време в работата ми зачести Ковалчук. С него бяхме познати. Той ми беше помолил да му помогна да си върне разрешителното за частна практика. И ето веднъж ми намекна, че би било добре вместо моите стари протези да ми постави нови, златни. Отначало отказах, а после си помислих, защо пък не? За парите ли ми е жал или какво? И си съгласих. И ето веднъж, преди да замина да се лекувам, при мен дойде Ковалчук вкъщи. Каза, че редът ми е дошъл и веднага трябва да отида в стоматологичната поликлиника. Отидох и той ми направи два отлични зъба. Какво необикновено има в това? Ами както се казва... Редът ми не е дошъл и до този момент. Неодавна проверих. И ето тогава си помислих, че когато се сбогувахме, Ковалчук ми каза, много ви отиват. Мисля, че скоро ще се убедите в това. И си спомнете, най-добрият зболекар в града. При това така ме погледна, че неволно изтръпнах. Случвало ли ви се някога да видите отблизо очите на змия? Именно такива бяха очите на Ковалчук в онзи ден. Чакайте, Богдан Станиславович. Една минутка. Да. Така. Ето снимките от съдебно-медицинската експертиза. Как не се сетих по-рано? Какво? Не бива да се губи нито минута. Спешно една дежурна кола. Пред входа на управлението. Да тръгваме, Богдан Станиславович. Да тръгваме. Е, какво, Ковалчук? Пак ли ще мълчим? Кажете, познавате ли Олег Гордеевич Гостев? Не. Ето ви негова снимка. А ето и още една, направена от скулптурна маска. Как така същия този Гостев се оказа под развалините на вашата къща, гражданин Ковалчук? Не знам. А затова пък ние знаем. А сега отговорете, Ковалчук. Къде са
знаменитите ви икони. Изгоряха по време на пожара. Хайде де. Какво говорите? Ето заключението на вещите лица, снимки на иконите. А къде са останалите? Не знае. Добре. Ще се наложи да освежа паметта ви, щом сте забравили скривалището си в Новорусийск. Моля, ето ги. Впрочем, най-ценните от колекцията ви. Страх ви е било да ги изпратите чрез познатите на Мирон Сергач. Правилно сте постъпили, Ковалчук. Иконите наистина са голяма историческа и художествена ценност и скоро ще заемат в нашия музей мястото, което им се полага. А сега да минем към следващия въпрос. Истинската ви фамилия? Ковалчук. Ето заключението за смъртта ви. Свидетелски показания и прочие. Достатъчни ли са? Да. Тогава. Все ми едно под каква фамилия ще фигурирам в списъците ви на разстреляните. А, съдът ще реши дали ще ви разстрелят или не. Моля да имате това предвид и да не мълчите така упорито. Макар, че се повтарям, още веднъж ще ви кажа, че съдът няма да отмине без внимание чистосърдечното признание и вие трябва да знаете това. Може. И тъй, вашата фамилия. Пак ли не искате да отговаряте? Тогава разгледайте тази снимка. Е, какво? Познахте ли ги? Семейство Баняк в пълен състав. А до Мирослав, бъдещия главатар на банда, Гай Ворон, сте вие. Синът на по-малкия брат на стария търговец Баняк. Степан Баняк. Да предположим и какво това? Да предположим или потвърждавате, че фамилията ви е Баняк? Добре. Потвърждавам. А, това вече е добре. Щом сте Степан Баняк, значи добре познавате Гай Ворон. Надявам се, че не отричате този факт. Не познавам никакъв Гай Ворон. Как така? Нима Мирослав Баняк не ви е братовчет? Мирослав, да. А Гай Ворон не познавам изобщо, за първи път чувам този прякор или там фамилия. Така и ще запишам. Имате ли пишеща машина? Аз? Няма. А съседите ви твърдят обратното. Четете. Решат. И товарачът от приемателния пункт на вторични суровини, Сулименко, който ви е продал пишещата машина марка Underwood, ли греши? Имаше нещо такова. Само, че скоро след това изхвърлих на буклука, защото не беше вред. Значи потвърждавате и това. Тогава кажете, защо написахте и изпратихте на Слипчук, Лубенец и Михайлишин тези три бележки? Аз за първи път ги виждам. Ето заключението на вещите лица, че те са отпечатани на Underwood, която сте купили от Сулименко. Повтарям, че нямам нищо общо с тези бележки. И са заплахите ли в тях? Да, нямам. По-спокойно, Баняк. Сега още нещо. Ето вижте. Този златен зъб е изработен лично от вас, гражданино Баняк. Ето свидетелските показания на адвоката Михайлишин. На Михайлишин? Да, какво толкова ви учуди? Да, на Михайлишин. С него ще се срещнете. Малко по-късно. Значи, не отричате, че вие сте правили зъбната протеза на Михайлишин? Не. Погледнете снимката. Ето зъбната протеза. Да. Увеличена 20 пъти. Да. Добре се вижда вътрешната й част. И ето тук, в горната страна на зъба, в режещата част, има малка празнина, пълна с отрова. По време на ядене, режещата част на зъба се деформира и изтрива. И след определен строго пресметнат промеждутък от време, отровата попада в устната кухина. На тази снимка се вижда, че златната пластинка, която предпазва отровата от контакт с устната кухина, е изтъняла до няколко десетки микрона. Още ден-два и щеше да е невъзможно да спасим живота на адвоката Михайлишин. Какво ще кажете на това? Не, нищо не знам. Каква отрова? Това са измислици. Искате ли ми прекачите още едно дело? Граждани на Баляк! Престанете да разигравате комедия. Ето ви още документи, които потвърждават, че отровата, която се намира в зъбната кухина, е от групата на контактните отрови. И е приготвена лично от вас. Гостев ви е доставил отровата от южноафриканската гърмяща змия. А другите съставки на контактната отрова, без сам да знае за какво са нужни, ви е дал помощник аптекарят Головински. Прочетете. Прочетете показанията на Головински и заключението на фармацевтите.
Защо решихте да отмъщавате именно на Слипчук, Лубенец и Михайлишан? Страхувахте се, че ще ви познаят ли? След завършването на института, аз се заселих в този град. Когато веднъж случайно срещнах Слипчук и Лубенец, много се изплаших. Пуснах си брада и мустаци. Старах се да не им попадам пред очите, дори мислех да си сменя местожителството. Премислих всичко. Имах голям опит в изработването на зъбни протези. Лубенец сам дойде в стоматологията, а Слипчук и Михайлишин трябваше да ги уговаря. Само не мога да разбера... Защо Михайлишин е останал жив ли? Да. Мога да ви кажа. Той се е лекувал един месец с глад и естествено нищо не е ял. Следователно, изтриването на зъбната протеза при него се е забавило. За вас, във всички случаи, краят нямаше да е щастлив. Дори да имахте смелост за една лична, отровна протеза баняк Гайво Рон. Отведете го. Слушахте Смъртоносната следа по едноименната повест на Виталий Гладки. Радиодраматизация Майя Бениеш, редактор Емил Марков. Звукорежисьор Зоя Стефанова, звукооператор Пепа Миланова. Шумови ефекти Силвия Гочева. Ролите изпълниха Рачко Ябанджиев, Димитър Иванов, Иван Йорданов, Георги Джубрилов, Сутир Майноловски, Стефан Стефанов, Стефан Цонков, Георги Жеков, Венета Миндова, Иван Стефанов, Сашо Тончев, Стефана Липанова и Кирил Ковачев. Музикално оформление Валя Бояджиева. Постановка Георги Темелков.